Damn, it feels good to be a gangster, a real gangster. И здравейте хора, това съм Зомбийска. Вече се намираме тук в GTA 5 онлайн. Днес ще играем Обир, първия Обир. Е това, доколкото знам. И да, нека направо започваме. Тук сме. И трябва да се качим в колата на Лестър. Нека направо забързаме, тъй като имаме изпървал път. Сега ще ви посня някакви глупости. Да. Ето, че сме тук в това. Опа! Нека да направим малко дрифче, жалко че не се случи да направим някакъв супер трик. Но стана нещо и аз знам какво. Сега тук гледаме банката. Не знам какво правим, не знам, не ме интересува. Така че направо искам да кажа, че кармейте, който ще да бъде, беше отложен, тъй като нямаше достатъчно хора, имаше само 5 човека. А минимум е 8. И да, заради това ще го отложа, ще направя специален клип за него, може би утре. Също така искам да се извиня, че нямаше клип вчера, тъй като просто бях заед. Но сега, сега ще кача, за сметка на това, утре ще кача 2 клипа. За жалост няма да мога днес, тъй като вече е доста късно. В момента, като записвам, сега е... Аз в момента не записвам, аз съм го записал давна, в момента просто като коментирам. Е 20:40. Да. И просто много късно, и докато се качи, просто няма да има никакво време. Сега трябва да караме към фабриката на Лестър. Ето че сме тук на мястото, тук не знам какви са това. Сега, като има някаква, която ни чака. Сега, нека да слезем от колата. И трябва да се качим в тази джипка. За какво не е тази джипка, не аз знам къде ще използваме. Опа, Лестър! Побързай! Опа, побързай! Няма чакам цяла вечност. Давай, ай ще чакам. Аха, няма те чакам. Аха, чао. Аре бе, айде, няма да чакам. Аха, смешник. Гледай го, горкичка. Как си ходи зад мен? Ей, ще ми зателепортираш колата. Смешник, маден. Сега трябва да караме към гаражчето на другия, който искам да му благодаря, че хоства тази мисия. Долу в коментарите сигурно ще коментира, пише се Game Boss и той ми помогна с снимането на този клип. Ако не се лъжа, така се пишеше. Да, и искам да благодаря, че той хостваше, тъй като аз просто, както знаете, нямам такъв апартамент. Но мисля след този обир, като го направя да си купя или кола, или апартамент, мисля ще си продам обаче първо някои от двете коли, че си купя някаква друга, тъй като просто, да, искам, не може с така мизерна кола да се разхождам. Всеки има еледжи, пък другата кола. Damn, it feels good to be a gangster, a real gangster ass nigga plays his cards right. Както говорих, другата кола е абсолютен буклук. Там пикапа, шевал пикадор или как се казваше, просто кошмар на колата. Ето точно това, както казах вече е LG. Аз ще се кача в нея поне. И има абсолютно всеки, нищо и мисля. Аз дори си мисля, че съм избрал вече коя, но ще видите в последващия епизод. Да, и сега тук трябва да се качим нагоре паркинга и трябва много внимателно слезем и да си облечем маската, като най-големите гангстерчета. Ето, че сме с маската. Печем някакви слагерчета, полугангстери, полуслагерчета, на някакви, които я знам. Оня съм бос на другия. Айде, още 3, 4, 5, 6, още малко, още 3 пъти кръв. И сме готови. Не, взеха ми кръв. Шит. Къде да ходя, човека? Къде да ходя? Кажи ми къде да отида. Сега. Помощ. Имам между другото една идея. Не знам дали ще поработи, може да я опитаме, може да не я опитаме. Кри се, бяга тук, бе.
Ей! Имам идея. Сега, да гърмим колата и ще запали и ще гръмне. Трябва да минаваме, оха, това ще е супер яко тази експлозия. И мисля, че остана само още един. И вече няма никой останал, вече такова може да стигнем да откраднем конрумата. И да, мисля, че това е цялото нещо, цялата дъндания приключи в този момент. Тук съм пробвал да имаше, че мислех, че има едно скокче, но задължава се затворено. В момента просто трябва да караме. Нямаме никаква пречка в пътя си, просто някакви карат супер бавно. И сега тук трябва да паркираме. Оле-ле мале. Това бяха моите уроци по паркиране. Ако ви е харесало, се запишете. Да, може да получите книжка, ако сте достоен, но може пък да сте. Сега, ето го. Приключихме с сетъпите, време за самият хайс. Сега видим колко може да вземем. 57 500, сигурно ще има някаква кола. И също така, като минаваш обер за първ път, между другото сега с неговата кола, като минаваш обер за първ път, вземаш 100 000 бонус, така че 160 000. Това са просто, това е една много голяма цифра, 160 000. И ще има какво да си купим, тъй като в момента дори имаме около 100 000, не знам колко, не знам, но ще има сигурно всяка хубава кола. Да, мисля апартамента да го оставя за след тази кола. За след вторият обер, може би. Сега нека тук да влезем в корумата. Тук за жалост той е шофьорът, не аз. Аз ще съм дрилър. Не знам какво е това. Но мисля, че пробивахме нещо, доколко знам. Нека сега ще проверим. Сега трябва да хакваме някакви работи по някакви много странни пътища. И успяхме, без абсолютно никакъв проблем. Да им разбием системата, да разбием всичко, просто нямам думи. Ето, че се провалихме на самият край, че направо ми се реве. Ето, че минахме през малкото местенце, но минахме второто. Тук третото, да. Тук много хакерско го минаваме. Ето, че ги минахме всичките. И виждаме някакъв летящ Лестър. И сме тук точно до банката. Докато хаквах той и другият шофьорът успя да достигне тук. И сега слизаме. И между другото, ако искате да играете с мен следващият обер, който ще е там, мисля, че беше на затвор, доколко спомням, защото аз съм играл само първия и втория обер. И така че, нямам преди този акаунт, на другия си акаунт. И така че ако някой иска да играе с мен втория обер, там на затвора, пишете ми, пратете ми съобщение, на което да пише обер. Или искам обир, или искам нещо такова. И аз ще ви отговоря. И ще ви кажа кога ще снимам, кога ще такова. Но разбира се, трябва да влезете точно време. И да. Сега тук мисля, че ще пробиваме, извинете. Ще пробиваме някаква стеничка. Не, това не е стеничка. Как се казваше, бе? Винаги забравям думите ви. Шкафче. Не, сейф. Тук сега го минавам без никакъв проблем. Като съм минала за първ път, много се излагах, много се излагах. Ето че успяхме. Това ли е всичко? Бързо да бягаме. Бързо. Спринтьор. Хюсейн Болт. Давай Хюсейн. Бързо. Ето. Бяхме сега трябва да бягаме на няколко полицията. Сме готови. Още малко. Тук може да гърмим. Всъщност няма никакъв смисъл това да го правим. Просто няма никакъв смисъл. Ще сме някакви мастер. Ние сме най-големите мастери. Просто не мога да правям. Виждате, сега той някаква стеничка, просто без проблем. Аз викам той човека ще я блъсне, ще мина в центъра, той си задоколи се мина. Така не е интересно човек. Значи ако това клипче го гледаш, запомни, ако ще правиш с мене втори обер, ето ще минаваш и така през полицейското, няма да забикаш. Трябва да малко екшен, да разбереш. Ето сега
Тук какво са? Трябва да минем под хеликоптера. Оле, мале. Тук съм губил така този лабир, така че тук трябва да се е много внимателен. Тъй като може да се прецака и да замине всичко на вятъра и да правим след всичко от начало. Успяхме, качихме се. И сега, тук леко фърчим. Ще е голям срам ако скоча. Жалко, че не загубихме, ще да е много забавно тенисъм. Не прицепил на мен. Нямаше да е, не, как ще да е много забавно. Ето ги, 57 хиляди, пуста. Нямам думи, 157 хиляди, всякакви репутации. Нямам много репутации, но имам там много пари. Но това е ако ви е харесало, дайте пресна горе, ако ви е харесало, дайте пресна долу, абонирайте се за канала или просто направете, коментирайте видеото, ще помните, аз кятки много за развитието на този канал. И да, това от мен с това видео и до следващия път. Scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.